Спортът. Какво се счупи и защо спряхме да спортуваме? Забравихме спорта някъде между хилядите ангажименти, обещанията от понеделник и най-обикновения мързъл. Забравихме как, когато бяхме деца, всяко разстояние по-голямо от 10 метра се изминаваше с тичане. Забравихме и стигнахме до тук. Най-неспортуващата държава в Европа. Най-срамното първо място в иначе славната ни история, изпълнена с победи от всякакво естество. От българи юнаци остана само българи. Вече е време да си припомним какво е да спортуваш, макар и за няколко минути на ден. За целта програмирахме пътека за тичане и я направихме умна. Всеки изминат сантиметър на нея се изпраща към специалния сайт Road to Malta Decathlon.bg. Там можеш да се регистрираш, да участваш и да получиш грамота за твоя принос за достигане на бленуваното второ място. Когато не си на пътеката, ще можеш да гледаш в реално време другите участници, да следиш прогреса на изминатия път на специалната интерактивна карта и да ги надъхваш чрез специалните бутони в сайт. Малта, идваме и носим подаръци. Не се извиняваме!